Бум! И здравейте хора! Днеска в едно магазинче, нямате си на представа какво намерих. Новият лимитиран вкус на лавабер. Да, знам. Всички ми пишат в коментарите: пробвай новия лавабер, има го в... Да, знаете. И има само едно нещо на бутилката променено. Виждате ли? Да, етикета го виждате. Виждате ли го? Ето и Natural Color. Да. И ще ви прочета как се казва самата напитка. Да, лавабер се казва, ама готови ли сте? 3, 2, 1, чери бум. Като на старите бутилки, витамини и минерали. Искам да видите, тук имам една много яка лампа. Искам сега го видим с вас колко е як на светлина. Вижте го, брутален вкус. Буквално той може да си го сложим като лампа. Човек, вижте тук отгоре, дето е бялото, как светя. Направо. Той ми е новия любим вкус. Да, аз викам да не губя повече време, а да я пробвам. Айде. Така. Ето е картичката, той от отдавна, от лятото някъде, от миналото. И сега да видим. И пак много кофеин. 3. Чайте да се отворим. 3, 2, 1. Я чуйте. О, ти като кенч се отвори. 3, 2, 1. Абонирайте се! Буквално едно към едно на вкус на череша. Буквално без майтап. Заслужава си. Който казва, че не си заслужава, го мразя завинаги. Сега ще го изпратя на... Имам едни приятели Влади и Гого. Да. Влади, Коцето и Гого, но да. Да. Няма захар. Тук... И човек... Те дето казват, че в самата напитка, само да го намеря, нали беше на старите бутилки. Да. Черен морков пак има. Обаче не мога да намеря нещо с глитер, гума арабика там. Няма го на тази бутилка. Да. Аз се продължавам да спия лаба. А вие продължавайте да ме последвате, да ме харесвате видеята, защото... Но да, аз продължавам отново да кажа, продължавам да спия лавабер. А вие не забравяйте тези неща, които ви казах. Чао! И ще се видим следващия път.